Уважаема госпожо председателстваш, дами и господа народни представители, господин народен представител, поредно отлагане няма, защото това беше ангажимент, който е приет преди около година и това е всъщност първият път, когато такава мисия специална е предвидена да се случи. Няма никаква теория на конспирацията зад това и някакви специални мотиви. Поради продължаващата работа по техническото задание на експертно ниво, посещението на четирима магистрати, които трябва да извършат независим анализ на прокуратурата, се отлага с няколко седмици. Прокурорите са от Великобритания, Германия, Испания, Холандия. Трябваше да пристигнат на 30 май, за да започнат интервютата, прегледа на нормативната уредба. Задачата на експертите е сия госпожа Параскевия Михо. След приключване на блицконтрол, аз ще имам среща с нея. Провеждат се срещи с представители на всички институции, които имат отношение към механизма. Уверявам ви, че Европейската комисия ще си свърши работата професионално и сериозно, след като е поела ангажимент. И ако мога да се пошегувам, Европейската комисия може и да забави, но никога няма да забрави.